Фастинг за начинаещи. Има начин за тъй наречената регулирана кетоза. Процесът тук е регулиран и плавен. Идеята е тук е, че не е нужда да губите тегло, за да сте здрави, а обратното. Трябва да сте здрави първо, за да свалите килограми. Общо взето, под здрави означава да се храните с здравословна храна, всичките нужни хранителни вещества, от които се нуждаят тялото ни, витамини, минерали. И чак тогава да сваляте килограми. Схващате идеята колко е важно тук. И всъщност това е един начин за регулиране на организма и влизане в здравословна кетоза. Другия вариант е интермитентното хранене. Тук пък е най-интересната част, случва се нещо много интересно. Когато започнете да се храните интермитентно, т.е. по-рядко, изискванията за хранителни вещества от тялото ви започват да намаляват, защото започвате да запазвате и съхранявате все повече вещества от храната, която приемате, тъй като все пак е на по-редки интервали. Да го кажем така, ако ядете примерно 3 пъти на ден, ще са ви нужни повече хранителни вещества. А когато ядете 2 пъти на ден, ще са ви нужни по-малко хранителни вещества, защото тялото започва да се адаптира към самия процес. Някои хора се опасяват, че ще загубят мускулна маса. Това е другото нещо. Всъщност много яката част от този процес, изобщо този начин на хранене, е, че тялото започва да отделя много повече от хормона на растежа, точно за да съхрани мускулите ви. В този момент тялото приоритетно запазва протеина в него, когато се практикува такъв тип фастинг. Това е, може би, една от най-хубавите части и затова всъщност няма да изгубите мускулна маса, а точно обратно. Кои са двата основни способа за да задържате ниски нива на инсулин в тялото си? Първо, намаляваме драстично въглехидратите. В частност, рафинирана захар, зърнени култури, спагети, бисквитки, вафлички, натурални сохове, алкохол и така нататък. И номер 2, да се храните по-рядко. Това, което всъщност говорим за него до момента. Да обобщим, какво се случва, когато намалим или спрем въглехидратите и ядем по-рядко? Адаптираме тялото да гори основно мазнини. Всъщност създавате нови клетъчни механизми да се използва основно мазината като гориво за тялото. Ако ядете твърде много въглехидрати, се отделя инсулин, а пък той използва неизразходваната част от приетата храна, като я превръща в мазнини. Така че по-голямата част от мазнините в тялото ви са от въглехидратите, които приемат, а не от мазнините, които ядете. Друго, което не се осъзнава масово, е, че ако имате висок инсулин, то няма как да изгорите мазнините. Нека да направим един бърз тест, така да кажем за това дали имате висок инсулин. Погледнете надолу. Ето така. И ако забележите, че имате коремче, о да, честито, вие имате висок инсулин в тялото си. Сега ще ви кажа кои са симптомите за висок инсулин. Корем, високо кръвно налягане, висок холестерол, умора, особено след ядене, проблеми с когнитивните функции, паметта, мисленето, вниманието, взимането на решения, въобще липса на фокус, липса на настроение, раздразнителност, депресия, със сигурност глад за въглехидрати. Много често срещано също постоянен глад, особено между храненията. Значи като хапнем, трябва да се намери да се бутне нещо още така. Да цъцкаме, да има да се бута.